Снежна утрин в Смолян ни затрупа. Колко много сняг! Колата как ще изрине, не знам. Много сняг. Ай, стига толкова. Моля. Ма там ти затрупаш пътя. Аз хвърлям натам. Снежна утрин Смолян. Всичко е изринато. Бая сериозно си поиграхме. Физзарядката си направихме. Снежна приказка. Я да видим тук отзад какво става. Чичо Минчо е направил брод. Вижте му ласката. Браво бе! Каква зима, от кога я чакаме? 7 март! Пътуваме от Смолян към Пампорово. Обстановката е заснежена, меко казано. И много се надяваме до утре да спре. На Марто му се караха ски, ама днеска не става за ски. Отиваме на разходка. Да се търкаляме в снега. Ай, кажи сега каква красота е го орала. То орал, дето мислихме, че не работи, как копа здраво. Леле! Като събират сняг и го стрелят. Гоже! Коже. Гоже кой! Ела! Под 9. Зарина ли се хубаво? Ако бях с ски, по-лесно, ама така. Кажеш, не тук на ръба. Имаш, бе. Бачи, боя се. Ами, нашите кучи са скачвали 2 пъти догоре да са по пеша по стената. Никога тук бе! Скачи, Марто, стъпи по-напред и с двата крака. Напред и силно. Айде са, 1, 2, 3, брой си. Скачаш ли? Алекс! Давай! Абе, можеш, бе! Я те видя, Марто. Погледни ме. Я да те видя, бе. Създават задръстването. Верно е. Готин. Виж как го изрезал. Айде. Ще го правим сега. Много сняг. Дай ми къде ме бе! Дай ми къде! Дай ми къде! Стига, сядайте!
Ей, да, ние сме до рана. А ние сме до рана. Оле ми звъни, че се жалава и слайка. Цялото им мазно. Аз се викам Нашко. А, така, тихичко. След 40-минутно блокиране И чакане. и чакане дойде Снегорина и ни проправи път към Пампорово. Колко часа е трябва? Току-що. Ще го изчистят за 2 часа, не са ли могли сутринта? В 6 да тръгнат. 6? Защо не отворя? Не съм отключил. Честит 8 март! Да. Мамо, чорапите са ми мокри. Не ме интересува. Заради онея кучки. Нямам други. Имаш други. Марто сега ще се запише, до вечера ще се чуе кафе. Мамо! Качва се в колата и се вълна. Е, сега ще подреда. Не мога да отварям сега. Ей, Дани. Дани, качва се в колата. Ами, това ви ги качва. Аз ще подреда сега, дръжката.